А сега отиваме директно на международен път 79 към Дунав мост 2. И там ли Пополина Бокс? Не. Разкажете какво ви се случи на вас. На главен път Е79, международния Е79, посока Враца, точно преди табелата за Люти дол, който е преди Мездра, карах зад цистерна. При един ляв завой започнаха да валят стъклени бутилки с каси, палета от преминаващ срещу нас тир. Ето видео веднага след шокиращия пътен инцидент. За късмет няма жертви, но гледката е покъртителна. Счупените стъклени шишета са буквално по цялото платно. Оказва се, че основният проблем е огромна неравност на пътя, която седи от години на Е79. Въпросната неравност е причина превозните средства да отскачат, което е изключително опасно. Но може би от агенция Пътна инфраструктура искат шофьорите по пътя Ботевград Мездра да участват в рали състезания. Една година след случая отново ми се наложи да пътувам. Бяхме свидетели и на друга огромна катастрофа на този път. Това, както знаем всички, е стар селски път, който в момента се използва за международен път заради Дунав мост 2. Тази неравност все още е там. През нея преминават стотици автобуси на ден. Те буквално подскачат, летат във въздуха, тирове. Не само въпросната неравност по пътя Ботевград Мездра е опасна. Целият път е опасен, защото по него почти ежедневно стават тежки катастрофи. Не са рядкост и човешките жертви. АПИ са силни в усвояването на огромни европроекти за реализирането на тези пътища, но изключително слаби в поддръжката на пътищата, в контрола. Хората са лъгани, че следващите години там ще се случи магистрала или високоскоростен път. То обещанията винаги са различни. Това, което имаме, е един път, на който дори не трябва да пътуват тирове. Трябва моментално движението за тирове да бъде ограничено. На този път се случват стотици катастрофи с фатален край. При зимни условия те са дори всекидневни. И ако тази неравност и цяла стратегия не се направи за Е79, ние ще станем свидетели на стотици човешки животи, които няма цена, която да ги обезпечи. А иначе обещанията на властта за 4-лентов скоростен път към Северозапада са над 10 годишни и най-често се правят преди избори. До година по това време започваме пътя Ботевград, Мездра. Добре. От Мездра към Враца е вече 4-лентов път, за 4-лентов път. И тогава този регион ще бъде свързан на практика през Дунав мост 2 от Солун, София, Видин, Европа. Не, сигурно. След това имаше още обещания. И още обещания. А ето и последното за сега неизпълнено обещание, направено от госпожа Петя Аврамова, сегашен министър на регионалното развитие и благоустройството. Но това, което искам да споделя като акценти от програмата на политическа партия ГЕРБ, изграждане на 4-лентов скоростен път Мездра Ботевград, да подчертая, че пътя Видин-София е включен в приоритетните обекти за изграждане в програмата на политическа партия ГЕРБ. Съвсем скоро ще чуем и от АПИ дали в крайна сметка Северозападна България ще има 4-лентов скоростен път към София. Главен път 1-1, специално за Северозападна България, винаги е стоял на дневен ред пред министерството, пред правителството. Такава е приоритет този път, че години наред това е дъвка. Дъвка, която, с която само си правите балончета. Дъвка за балончета. По нещо. Миналата седмица правителството даде близо 1,5 млрд. лв. За магистрала Хемус. Надяваме се, че ще се намери някое и друго милионче и за главната артерия на Северозапада Е79. Ако не сега, поне преди следващите избори. Зуе, казах ти да целуваш миналия път, ти не целувай, видя ли какво стана? Аз по този път не се движа. Не се движиш ти. Ще помоля.